Ами като цяло достатъчно ми завъртяха живота, така че това да ми изкарва прехраната за семейството. И наистина да разбера, че после този живот имам някаква посока и да правя нещо, което наистина ми се прави, защото преди това нещата, които съм се опитвала да се занимавам, наистина съм се блъскала в някаква стена. А сега, колкото и да не стигам до момента, който да съм някакъв добре развита туист, все някак си има достатъчно пространство да се развиваш напред. И така, доста ми го преобърнаха. Ами, мисля, че бях на 20 в един апартамент с един панкар. Трябваше да отирам една приятка панкарка. Попади. Да. Покрива си го отдавна вече татуса, но той се получи добре. Първият татус наистина беше успешен за сметка на следващата. Всъщност да. Странно е, но религията е много объркана спрямо тароките. Значи от това, че всъщност аз не съм чела Библията, но съм си говорила с доста попове и една молитвия. И там всъщност казват, че тялото ти е храм. Съответно, всяко нарушаване на храма, нали цялото е Божи храм, всяко нарушаване на храма всъщност е някаква грешка. Обаче пък аз не мога да си обясня друго. Ако нарушаването на храма с татуировка е грешка, тогава защо се бичуват? Мисъл, не знам защо никой не ми отговори на това нещо, тогава почвам да се татуирам. После малко се поразрових и разбрах, че всъщност някога хората си правили татуировки, които да ги пазят от зло. Съответно, те им налагат някакво значение, нали, то си могат да те пази от нещо. И аз съм си татуирала такава татуировка, която едно време си правили прабългари, поне така пише, нали. Не знам колко може да вярвам на това, но че един вид, който е набожен, има такава татуировка, този символ, няма какво е. Да, после, налично. И да, в смисъл, някакси от тия хора съм, които са оплашени и като си направиш нещо такова, след едно си малко по-малко стресиран, защото ето виж аз се застраховах и сега някакси има нещо, което пази. Точно тип талисман. Общо взето всичките ми тази са с някакви енергийни кръгове. Тук имам Торус, Фибоначи, Обетица, символите на нас, така. И точно уж ги забранява, обаче пък в някакви други религии, ако си наистина небожен, трябва да ги имаш тия татуировки. Примерно в Тибет, беше не съм сигурна, само не объркам, че ще стане много голям гав. Там имаш избор от едно голямо платно да си избереш татуировка. И нямаш право да ходиш с някакъв знак на Infinity или с нещо такова и да кажеш, че това да татуирате. Там у нас се татуират определена мантра и тази мантра ти е една. Тя се поставя на определена част от тялото. Примерно избираш ли тази мантра, искам да ми е, за да ми пази семейството, тя се слага, да речеме, примерно, под тила. Не мога да кажеш, искам я на бачака, искам я на прасеца или някакво друго място. Тя се слага там, за да те пази. Това е положението. Маоските, примерно, по същия начин. Там пък вече, там не знам дали беше с религия всъщност свързано или с това, че като направиш първия си улов, получаваш татуировка. Съответно, колкото повече татуировки имаш, толкова си повече в играта. Наистина е много важно, защото стигаш в един момент, който просто не мога да направиш крачка напред, защото ти липсват някакви перспективи, някакви базови неща и така нататък. Те си искат единствено с учене в даскало, с хартия и с молитва. Да, защото хора и хора, за 10 години сте минали от всякакви алкохолици, до всякакви религиозни, до всякакви сатанисти, до всякакви тинейджери и така нататък. И те идват просто с някакви толкова нелепи неща, защото си мислиш, че като си на 20 или защото си пиян. Това, което си правиш, е нещо, което винаги ще си окей с него. И после аз съм ти виновна за това, че не съм те ушамарила и не съм ти казала всъщност, че идеята ти е супер глупава. И реших, че по-добре да си вържа гащи и да кажа, няма да правя това нещо. Наистина, татусите, които са ми карали да правя, са някакви толкова малумни, че ми се е случило да питам дали иска да напусна работа, защото тогава работех с други хора. При което шеф ми беше супер пич, казва, не, браво, не дали. Да, абсолютно. Дори да говорите на различен език, ти прекараш, поне в моя стил, аз прекарвам от 3 до 5 часа с този човек. Вие си научавате ежедневието, интересите, музиката, драмите и всичко останало. Много е важно човек наистина да си намерите някакъв общ език, защото иначе 5 часа не се издържа. Се попроменя сега. Почти не познавам човек без татуировка.
освен колегата. Ето ви светлото куче. Факт е, че хората вече си избират какво да им е светло, така че... Е, това е реална история. Е, реална история, но това е по същия, че аз мога си направя света катерица. Ако светия си много добри. Да, абсолютно. И те не могат да направят светия. Аз съм. Светия ли си? Това ти безгрешни. Готов ли си? Готова. Потопи се, бак. Знаеш, кога ме отблъсква християн? Май. Това, че зачерква абсолютно всичко свързано с природата. В смисъл? Зачерква? Да, защото в която и друга религия да се потопиш, да гледаш, всяка от тях поставя майката природа на първо място. Майката земя. А християнството няма нищо споменато за това. Ма не, то няма лошо да не вярваш в християнство, но да не вярваш в нито една религия, според мен. Аз не вярвам в нито една религия. Взимам някакви като практики, учения и уроци от тях. Но не вярвам в същност знание. Бях малко също си мислих, че ще ми е най-удобно просто да отива в една църква. Просто бях супер комплексирано дете и това е, че до доста голяма възраст не ти обяснява за секти за такива неща. Ами, сякаш как ще си има нищо, пък е това, че си вярвам, имам си икони навсякъде. И от това, че бях супер издухана, ми беше по-лесно да си ми намирам приятел в икона, отколкото си намирам приятел навънка. Крипаско. И накрая вече, като стигнах пубертет, почти, казах на майка ми, че отивам в Черпишкия манастир. И вече за мен е наистина окей да съм там, пак ще се уча, ще си гледам кокошки, ще помарам на сираци. Абе, ще бъда в полза на някоя така и никой няма да занимавам, защо си тъжна, ма какво ти става, маре с нас, да се налага да говоря все едно. Пак е некво мега... Трудно си го представиш в момента. Ти знаеш ли на тръгване той показва ние път? Че тялото наистина е храм. Затова ще го строя как си искам и ще си го правя каквото си искам. Това си е моят храм. Би го казал пак, но ако трябва да напиши някъде. Това е самата истина. Да, но това са твои думи и аз много ме съжалих, че като сме се тръгнали точно го казах. Това е самата истина. Независимо дали ще го правиш храм на Исус или храм на Макдоналдс. То си е храм и си е твой. Храм на Макдоналдс ли бе? Разпреща си. Епо. Само ще правя сапки. Да. Едно ме сърби за много. Кое? Това ли? Да. Готово ли е? Да не цапам. Как ми си иска по някакъв път да работя?